чак спри. Ако някой прашим, да се махнеш. Давай, давай, точно мин. Руска ли е това? Да. Опа, пърст. Манец, ба, къде? И отнесе ръкавиците. Ето, тук. Ела ти, дайте осветление. Аз ще кажа, остава още колата ми остава. Леко, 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 леко. Кажи, казвай, кога ще излизаш, да знам. Ама излиза въобще е тук. Там ти на онова ще излизаш. Никога не аз излиза от тук. Ало, тук да ми покапи на камерата. Я дай нагоре осветление, ма. О, не, а така. Само направо и нагоре. Защото свети в камерата, не мога снима нищо. Да. Уа. Аз искам да дойдат да светнат всички, а стане успокоен. Сега ще кажа, за плот какво ще направиш? Ти ще легнеш плот. Трябва светлене. Чакай ги да дава свет на че нищо не правим. Ето мога да взимаш ти лица. Молодците. Я погледнете нагоре всички. Айде има малко осветление.
Да я завьем это. Да, ги чакаме да долу светът, че нищо не се вижда. Ти сега не снимаме, снима. Абе, бъде, там. Айде! Това се гребе, давно. Децето отзад. Да, да го снимаме с апарата. Ай, много страхо. Да, да ходим нагоре. Ами си том. Ама тук няма край. Има около скорите това. Преди това е около си фони и не мога ги. Няма смисъл. Ако се сума водото. Ако се ходи много има. Ами има. И люди. Не, скорите са. Кое? Синтровият прак е го.
Чакай, леко сега да превера камерата, чакай. Чакай. Чакай, Фори, чакай. Пещер на полиция. Документи за проверка. Я проверя, че ето има 18, имате ли? Не. Ну, добре. Кой прави свирки на лодката? Е, вече така кърдук сега, да планиш да ги. Да, аз ще надувам, аз малко. Стига, бе, тия пържи по тази страна. Петел. Виждал ли съм? Да. А? Да. Аз няма да мърда. Пем да ми лапа темето. Жега ми, ей! Е, Петел. Петел, какво ли ще полицай? А? Не те разбрах. Какво мислиш? Какво мислиш? Смисъл? Какво ще? Няма да продължим на горите, ти им там до своите или какво? Или бъдете ти с тази, какво не е. Или какво каза, че има на горите? Какво не е друго да гледа? А? Е, друго дойде, или камък. Да, и камък трябва да се върши, защото там... Ей, леко леко само да я опускам. Правях така, ще я опускам. Какво? Направих така. Потокът на дата това. Да, аз мисля, че Даниела падна така една рязка. Не, не, не. Дай, че ли? Къде ги си ли дойш тази, горе ли? Да. Ай, това е Няма да го... Абе, няма да го застирваш, бе! Само го пусти лекичко да мине да са фани! То течението няма ли да те води? Ще го води ми! Е, какво правите, бе? Thank you.